На YouTube аз съм Кристиян. Не. И вместо егето съм Кристиян. Динамита си. И днеска ще играем Soccer Hero. Как да пусна играта? Плей, бе. Ама трябва да събираш звезди. Апанат. Събираме звезди. Малко играхме, ама какво да правим? Тук има един майтъпче при мен и дет се казва Хъркито, му вика ми. Та игра е лесна, ама не много. Ама падаш. Да. Минаваш ти. Минава мисии. Той не знае за какво става въпрос. Опс. Хъркито иска лак да му слагаме. Ще му отива. Ще му отиваме. Другата страна. Сега ще играем докато не ни свърши живота, ако колко не го свърши до третата игра. Защото... О, баси, шиша! Един го нямам да го измия. Еге. Го бе, ама събирай Сега трябва да игра звезди, верно. Да бе, верно бе. Мухни бе. Оле. Хъркито иска да му правим лак. Не е верно. Верно е бе. Баси гола. Ако можеш ти Вау. ако можеш ти да го Мама. с стресните. Живея в колината да сме точката маха. Някой писа. Някой писа, махай го! Японгири. Всички са толкова много ли. Ай бе! Бах, ти Да пича. прави чалума! Само чело знае. Кажем, че ма да чукули. Чалма живея в град Углен, България. Община Пловдив. Хъркито е тъп. Отча ви казвам. Не го слушайте, защото Не слушайте пепаза. ще сънуват и до вечера. Шако идва с мен в рада. Той е тапанар. Вай. Свеска между да и яда. Той е тапанар. Как така ще хванеш ти лут ли си, Той бе? е тапанар първа класа. Балон ми се спука. Еге, пиде да аз долен, не знам го в Изкара класа. коная. Кългаи! Рики, говори малко смешки на хората, дет ме гледат. Който Еге. ме гледа да ме подача от менюто за 59 лева и 90. Играй Баси срещу го. Ливерпул, бе, какво искаш? Играй срещу Барселона, дети. Правят Барселона. Хай, задна новица не изкочи. Ай, лати пичраза. Хърки млъкни. Ако ви хареса клипа, се абонирайте. Разбира ви се, ще ви хареса. Иначе аз ще ви бия всичките. Ако Хъркито ви е харесал и другия клип ще е с нас. И да видим какво ще направи. И давайте теми за още клипове. Давайте игри. теми за игри. Бързо давайте, иначе ще ви кула, ей! Телефони. Чао. Чао. Чао.